Оттам паднах. Оттам. Там. Най-големия лав в серията, разбираш? Ако има книга с лоши шеги, то е подзаглавие. Как за миг в един епизод бяхме актуални? Демек в първи епизод, където се загуби половината контент. Не, в предния епизод бяхме актуални, Аха! защото играхме актуално. Е, Актуална игра. сега Виждам. толкова пари сме имали. Бюджетът е стигнал до там. Resident Evil 7. Мерси. Те някой ден те бяха като почнат да ни пускат игри, да си играем, те да ни правим реклама, тогава вече играем актуални неща. Чакай, да им споменем ли името? Защото аз не знам за кои Не става знам дума. дали трябва да им споменаваме, нека не им споменаваме. Добре. Те знаят твърде добре кои са. Онази компанийка, моля дайте ни игри. Ще ви споменаваме с добро. То принципно не излизат много нови игри за PlayStation. Не може да имаме постоянно, нали, нещо актуално. Можем да е нещо актуално, ако някоя фирма, която се познае, започне да ни снабдява с игри. От твоята уста в божиите уши. Тук има облекла. Защо си облечен като костенурка нинджа? Кой в тази игра вдига щитове, бе? Никой не му трябва. В смисъл, щита е като носни кърпички, тук се сменят. Лош чичко. Да. Няма такъв хитбокс, просто няма. Падай, лежи и се моли. Удар срещу себе си, а всъщност наранява на 360 градуса. Така са Да. получили в манастира. Сега бягай къщейки. Ай. В другата посока, има съвсем в другата посока. Всичко е под контрол буквално. Виж, то проби къщата, кирпич няма. Това ако беше българска къща, нямаше мине. И лош човек. Ако беше до сега да се затрупам целия в киреча. Много тропата слеля. Там горе бонфера. Там. Окей, там. Горе. Тия сега какво ти направя? Те сега нищо, но в едно друго плейтру стават на зомбите и разни там неща им излизат и се едно гледаш Alien 1. Ще да започна да говоря за кирпичените къщи на нашето село, като живеех при баба ми. Имаше много такива, ама те пък супер разрушени, нали? Не можеш да влезеш вътре, защото пълзят змии, гущери, скорпиони. Много лошо. Баба ми беше хванала веднъж един скорпион. Беше мъничък обаче. С зъби. Тази огромна паница. Точно като казан на баба ми. Като прави лютеница. Такова нещо. Почти също е. Защо не умре, момче? Я тази лютеница. Я, опита ли си? Добре ли е? Удари го с острия край на меча. Стига си поемал казани. Така, като се качиш на Алеша и така виждаш хубаво. Целият Пловдив. Така, същия. Муцка. Какво настръхнали ти космите, а? Малко. Признавам си, съвсем малко. Ама тези косми, дето са на... Да, пуби са ми настръхни. Ще да кажа космите, де са ти на пръстите на краката, ни такива супер малки косъмчета, ето се чудиш винаги дали да ги махнеш, дали да ги оставиш. Той пуби се стига до там. Мисъл тръгва от там, откъдето трябва да е, но не се ограничава само до там, разбираш? Неограничен пубис. Ти има ли начин, по който да го, как да кажа, агментираш? Защо да си аугментирам чара? Ти би ли си махнал мустака? Мисъл, той и без той смисъл реално е като пубис на лицето. Тук има един приятел. Поискай да изучиш пиромания. Той ти казва, добре, сега ще науча изчезне. Той защо стои в тази клетка след като може да изчезне ли? реално може да си изчезне. Енигма е за мен това. Май, че е беше лютеница. А доч. Не е толкова доч. Открих ново място. В един момент смислих, че оживееш между другото. Пак изпище. Той е точно като в един квартал, тук има телевизионна кула. Седиш, любуваш се на гледката и в следващия момент някой да закова в гръб. Да влезем ли при тези мишоци? Си има пръстен, мисля, не? Тази стълба колко е гадна. Да.
Продължава. Неподдържане, съгласен съм. Липсва поддръжка. Неподдържане, липсва поддръжка. She's indecisive. She can't decide. Е това. И пръстен ще ти даде. Защото Горки. той може да е плъх, може да живее в канал, но обича да изглежда добре. Държи на аксесуари. Това може да е женски. Женски плъх. И това да го е подарено от... Защо трябва да е женски? Защо ако използва пръстен трябва да е женски? Защото Защо сексизъм? е подарен. Сексизъм. Ей, да бе, верно. Не се сещам по някои от тези Може неща. да е Напомням. всякакъв. Има свободата да е всякакъв плъх, какъвто си поиска. Прав си. Много, много немодерно от моя страна. Я сега. Вигор. Вигор. Вигор, hit the switch. Ето и този. Братовчет му. Той очакваше ли? Не, но и той не очакваше да свърши там. Неговата история. Неговия ръкопис беше до тук. Вижи го как чака, виж. Добре, остай го сега. Остай го, той си гледа там Риводовския масив. Добре. Не, аз просто искам да погледна и аз този Родовски масив, то не може, сега българин съм. Момченце съм, ще ми падне пилето. Както казваше баба ми. Тия с тая баба. Ти не знаеш за коя става думата, те са две, те са... Ти лансираш някоя баба от 2 епизода насам. Предния път лансирах другата. Можем ли да поканиш? Ще се нави ли да участва гест? Гест Старли. Искам да коментира и тя. Тогава ще стане реакшн видео, пък аз искам да не правим реакшн видео. Отде знаеш, че стане реакшн видео? Тя може да я въртява. Тя може да седне и да каже, с деправив ли си? Не. Пуси. Това луковата глава, дет не знае как да ползва асансьор. На мен ми се е случвало и в хода, нали? Качваш се и придеснат си на копчето, някой те извиква. Да, и трябва да отвориш вратата, нали, и да си кажеш ми добър вечер, аз... Да си кажа, аз отивах надолу, ти за натам ли си? За нагоре ли си? Айде, добре, айде първо тебе, че си по-наблизко и аз после ще се върна. Това сексист. Точно на поле. Перфектно. Няма такъв Майката му! То почти го уби, бе. Тя го уби, то с луковата глава той е вратял играта. Майка му! Да. Това е лесен. Май изгъна. Чудесен си. Изгъна, той луковата глава го сцепи. И той реално от двама вид той е уморение от този бой. Има някакъв дърг пиянка. И успя да го уби и сега се смее. Оръжието като го каснеш, Дарк става лилаво. Като го направиш с Дарк и като го имбилниш с Дарк става лилаво. В Legacy of Kain Defiance, нали, имаха различни оръжия самите двамата герои, нали, Кейн и Разиел, и съответно на Кейн бяха някакви мега яки, нали, брутални някакви елементи, такива, нали, кръв там. Имаше някакви такива брутални елементи, докато на Разиел бяха някакви супер глупави такива с Sunlight, любов. Не бяха баш такива, нали, но бяха някакви наистина ужасно путкински, нали, мечове. Някакви повечето имаха имена на пожелания и реших да, нали, те съм се подсетил, реших да споделя тая ужасно безполезна информация и най-вече с теб, както разбрахме, тая игра като я имаше, нали, съответно Defiance ти си бил на 3 години. Значи можех да чета със сигурност, така че на 3 не съм. Ти си чудил това в ръцете ти джойстик ли или полов орган? Майко, отделен от мен самия. 99% от случаите не е било джойстик. Искам да се целя в кашацата. Удари един гълток. Нямаше време. Тая игра трябваше да я кръстят, опитай пак. Да, че трябва да има трета ръка всеки мъж да еволюира с такова нещо. За да пази... Не знам дали всеки трябва да има. Такива възможности за унанизъм отваря. Седиш си на спирката, с едната ръка си пушиш, с другата ръка си чопаш телефона и третата ръка
То това не го което- прави невидимо. За това, за което е създадено. Буквално това, за което се е появил. То Той просто просто изчезна. изчезна, разбираш? Той просто изпари. Чакай, че аз тук изчезнах. Съвсем скоро и ти ще изчезне. Какво стана, бе? Он е селски ексмен, той се телепортира някъде. Има един Е. точно на беголка. Е, Ема ти, така ли? Ема не. Точно те бяха проблема, а не доджа, а не липсващия додж. ще го Значи прави. играеш по начина, по който, нали, като си погледна в гаража, липсва додж. Уоу! Ай, Уоу! Това за първи път го виждам Евертън. без до него, може да решиш Виждах се взехме с този. проблема. С този младеж се взехме. Много малко остана. Подай ръчичката няколко пъти. Аре! Буклук! Додва е нещо напред, до А. дни там, добре. Чакай малко, той умря. И тук въгъл също има малки гробчета, гледай. Те са въгъл такива наказани. До смърт. До баба ми, където беше началното ми училище, имаше една порно видеотека. Не се е бавам. Вече я няма. баба ти. Да, до баба ми. И аз И всеки ден баба ти беше customer of the month.